Добре, започваме. И по традиция с нашия Цецо правим ето така. Добър вечер, скъпи гости! Как сте? Good evening, lovely people. It's a pleasure to see you all here. Добре дошли на 14-то издание на Summer Salsa Fest. Растем, хубавеем, защото сме скромни. Welcome to the 14th edition of Summer Salsa Fest, where the sun shines harder and the people laugh louder. Аз съм Мими, а това е моя колега водещ, неповторимият, непресъхващ от към идеи, в цялото си величие и височина Цецо. This is the gorgeous Mimi, and I'm here just to reflect all the beauty that's coming on the stage for the next hour. Благодарим на всички, че сте тук. Thank you for trading one ordinary weekend for something wild, deep and unforgettable. Супер е, че отново сме заедно и ще разтърсим лятото с танци край морето. It feels like we just blinked and we're here again 1 year later. Празник за душата. For me personally, this event is like therapy. Много точен превод. Какво е лято без слънце, море и гости от цял свят, да видим как ще го преведеш. As always, we've gathered people from all around the globe. Става, да. Освен нашата обичана публика от цяла България. From our beloved and beautiful country, Добър вечер, България! Имаме гости от гореща Испания, оле! From the land of siestas and fiestas, Bienvenidos, Spain. От ритмична Бразилия, звук и слънце на Макс. Brazil, where the music doesn't stop. От артистична Италия, пица, рагаци, папараци и всичко видове раци. From the birthplace of espresso, Buongiorno, Italia. От танцуваща Куба, родината на салсата, разбира се. From the birthplace of salsa, Ole Cuba. От вечно усмихнатата Холандия с повече страст от лалетата. Holland, where smiles blossom better than tulips. От стилната Франция, oui, enchanté. France, always elegant, always mysterious, always ready to sway. А на Цецо повече пляскате. Така ви искам. От Русия, защото на всички им се танцува. From the land of Masha and the Bear, добро пожаловать. А има и още, откъде ли не, чак не се губи хореографията, географията исках да кажа. Wherever you came from, welcome to the show. Дет се вика, който разбира, тук се спира. If you feel the beat, you're already home. Самара, братко, хората сбира. Нека да пристъпим към нашата бляскава шоу-програма. Let's roll the red carpet for the starts. The body movement poets. The show begins.